Което е гадно. Фак! И това е, хора. Нормал! Почваме. Майко, сега скачи ма... Ще в първи епизод 100%. От Крис! Еми не съм искал да гледам хоро игри. После гледам някой, дето са лигавят към вената. Само да се молим, хора, да ни забива. Да, това е най-важното. Щом че върви с 30 FPS, значи супер. 12 FPS, фако! Почваме, хора, това е. Outlast! Кажете... Гледай го, то слуша Веселина или Радио Вероника, едно от двете. 107,9. И хора, почваме. Чакай бе. Още сме паркирати и почваме. Ако ще върви на само на 12 FPS, това ще бъде малко лошо. Това че как ти върви играта. Пушким, че забива ли? Да. На колко процента как ще върви играта? Аз не виждам да забива. 11%. Колкото повече и толкова по-хубаво ли? Да. Има ли значение, хора, важното, че на нас не забива? За сега. Леко. Съвсем леко, но то не се личи. То не си личи, да. И така почваме да акаме. Човек. Хора, акаме са. 13 почна типа. Да, измай. Майко, хора, ще са на акъм. 2013. Септемвър, О, има 2013. 2013, добре бе. Gmail. Добре. Вземаме камерата, вземаме батерики. Добре, сега вървиш 12 FPS, горе-долу е добре. Ама не е супер добре. Добре, спри с камерата. Не знам как. Аз в момента нищо не правя. Спреш. Цъкна свет. Не бе, той пробва Боже. камерата. Боже, извиняй, викам, че си играеш. 15 FPS, 4... Въй! Чакай, пише, че контроли, Ж. Добре. Да, това не ми пука. Добре. Тап, кое беше тапа? Сега се оправяш ли копчето? Добре, не ми трябва. Пали, не ловим. Къде не трябва да Тук нищо не става. Така, хора, трябва да разучим още малко играта, че още нищо не знам. Добре, скочи. Да отвориш вратата. Ах, човек, сам като гледам не ми се играе. Густа. Така, хора, не знам къде да ходя. Там. Взели го е! Вижте го този как ме гледаше го. От прозореца, Мале хора, това е много гадна и мазна игра, която много ще пищим. От началото тук не може да влезе. Fuck you. Излезно и се страши и ги с него. Трябва да заобикаляме. Къде бяха стълбите? Хора, не помня къде бяха стълбите. На другата страна. Казах, че... Хора, само докато видях оня как ме гледа от джама и ми се долака. На мен ми са да пищя. До кръщя, да. И там. Ето тук има. Те си копачета вече са... Прокопали пътя си. What the fuck, бе, човек? Направи си бутона, бе. Чакайте, хора, за малко. Че е пръсъкнал. Чакай. Добре. Дай. Дай. What? Мале хора, това е лудо. Така по стълбите вече се знаеш. Малко да се катерим, така паркур ще прави. Паркур и... Някой идва! Скок! Добре, бе, боги.
Сега малко ще се катерим така. Чум? Хора, тая игра ми побиват тръпки. Само звукът ми става лош. И смятам малко да намаля за това. Значи не ви е важно да слушате играта, важното е да слушате нас. И така е. Ето го, сега ще изгасня, ама камерата не знам как се пуска. Ето с нея. Ма как се пуска това? С някой бутон, я цъкни. Омага. Жът ли беше? Опа, не. С кой бутон се пускаше, бе? Хора, сега не знаем с кой бутон се пуска. То пише, ама ние не бяхме. Сега умряхме. С кой? От Теф. От Теф я? Я го цъкни пак. Добре. Дай ходя. Не е там, бе. Хора, побиваме тръпки. Кибас! Продължай. От Телевизора! тук нещо да ми трябва. Не, може да спреш камерата. Батерийки. Спри камерата, бе. Не, нищо няма тук. От това ще ме пробика. Къде да заминаваш, бе? Оттам през оная врата, бе. Не, бе. Каква врата, От тук, отвътре. Ето я. Видя ли, бе? За тебе, бе. Тъс ли, бе? Не, бе. Много си прост. Зави. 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 Ето я. Омага, човек. Какви врати виждаш? Аз нищо не видя. Пък кой ще получи гледа на... What? Да, тук. Тук сега ще излезе един онуфри. Вземи, че затвори вратата. Не мисля, че имаше батерийки или нещо. Ето батерийки. Тюририт. Срато си ги сменяме. Ма що сложно новите, бе? Добре, нещо продължай. Най-ма хефи хора как затваря вратите с бум и трясък. О, фък. И тук има документи, което не ми харесва. Жъто... Цъкни Ж и виж какво пише. Марка... Ако искате го спрете на пауза, за да видите какво пише. Да, ако искате да видите какво пише, спрете на пауза. Чакам. Ето ви следващата. И това е. Project... Бог ти е сложен, не мога. Крис, свали маската. Свали, Добре, продължай. Добре, смята малко да. О, баня! What се чи, бе? What? Не, бе, нещо не трябваше да се взима. Оня там беше. Добре, бягай. Не, бе, не дей чува, бе. Продължай нататъка. Нищо няма тук. Добре, продължай, Не натам. Фак! Мале хора, добре, че съм избягал. Щях да съм на парченца. И нямам търпение да излезе оня шишко. И да, къде го оня онуфри? Фак! Сейфа, ма, що тя ще ям бой. Майко! What the fuck? Отчувай и пускай камерата. Не мога да пускам камерата. С десен бутон и с ляв бутон се отцъка. И сега почуй и продължай. Да, точно Нуфри е мъртъв. Какво по дяволите, хора? Явно че липсва главата. Продължай натам, да. То с Нуфри сега ще скочи, тук ще ма стресни. Ма! Добре,